Здравейте, гледате Алтернативата. Аз съм Калин Манолов. Днес ставаме на 3 години. Проходихме, проговорихме и още малко и ще тръгнем на детска градина. Не в областта на журналистиката обаче, където смея да твърдя сме не и бели лястовици и черни лебеди. Толкова малко са медиите в България, които вървят срещу статуквото, че е по-лесно като муканина да видиш бяла лястовица. Съвсем на пръсти се броят обаче онези, които успяват да прогнозират зараждащата се буря и също така къде ще удари тя. И ако не могат да я предотвратят, поне да предупредят, че идва. Буревестници един вид. След малко ще говорим с продуцента на предаването Илян Василев, дали се вписваме в тези малко фриволни метафори, но преди това да си спомним мигове от предаването Алтернативата през последните 3 години от 29 март 2020 насам. Здравейте, вие гледате нулевия брой на новото предаване Алтернативата по телевизия 1. В него ще ви представяме алтернативни гледни точки, анализи, коментари и мнения. Днес ще ви направим свидетели на уникална презентация. Вие какво очаквате от сега нататък да се случи? Очакваме да измрат много хора. Е, защо? Яко да измрат. А защо? Ей, ще видиш. Добре, защо? На база на какво? На базата, драги, на това, че ни очаква... Това сега не е добре да свършва така интервюто. Не, трябва да ви приключим. Аз ти казах, приключихме. Ще с главния прокурор Иван Гешев. Булгартрансгаз е ясно. За една година направиха проект, който са нарушени всички видове правила. Че Цацаров е носил текстове, лично написани от него, лично той ги е пишал, за да бъдат публикувани в труд анонимно или редакционно, за да може той след това на базата, на основание на тези текстове, да се самосезира и да започне действие срещу съответен неудобен субект. Какво е свършила комисията е отделен въпрос между това какво отчита като дейност. Защото ако, например, погледнете докладите на комисията, които са публични и са качени на нейния сайт, ще видите, че там се отчитат едни бомбастични суми. Какъв е този фонд и до какво се добрахте вие? Да, този фонд не е нова звезда на българския икономически небосклон. Известен е още от 2014 година, когато влезе в един консорциум с умански инвеститори, за да спасява КТБ. И тогава прозираше още, че има някаква руска връзка, макар че не беше ясно кой стои реално с какви пари зад Gemcorp. Горската мафия, това, което се разбира, са фактически навързани на регионално ниво определени фирми с съответните обикновено горски директори или влиятелни хора в даден район. Атлантици, ДПС и Пеевски, те там са им вързани основната част от ресурсите. Росенец къде е? Росенец е Доган и Лукойл. Това са, нали, това са свързаните неща. Без съмнение в България медиите са зависими. Говоря за мейнстрим медиите. И в частност големите телевизии, тъй като
част от средствата, които постъпват при тях, са бюджет. Когато президента казваме, че чия Крим? Руския, щом се вее знамето им, по същата логика и Донбас вече е руски, и Херсонска област е руска, и Запорожка област е руска. Да, ама не. Не, защото украинската армия показва, че Русия не може да спечели тази война. Единството на Запада показва, че Русия не може да спечели тази война. Украина оцеля. Това е най-важното. Абсолютно. Украина оцеля и Путин не постигне негова най-важната цел да бъде Украина унищожена. Това е благодаряйки на украинската армия, украински народ и подкрепа на нашите международни партньори. Всъщност между тях е и България. Равносметката на жертвите и равносметката на помощите от тази война. Жертви и разрушения към 23 февруари 2023 година. Убити най-малко. 42294 ранени. 56756. Безследно изчезнали 15 000. Напуснали домовете си около 14 милиона души. И сега партийно-бюрократичният елит дърпа всички конци на обществото и сега номенклатурата е над обществото, самовластна, закрита и най-важното безконтролна. Номенклатурчиците са новите стари господари. Главният прокурор без съмнение кой е сред тях. Но пък е много ясен избора пред българските граждани. Избора пред българските граждани, ГЕРБ написаха тяхната част на плаката. Какво беше? Стабилна България отново, т.е. това, което имахме, на което мисля, че най-доброто определение за мен е стабилна бедност отново. Или да имаме едни нормални европейски доходи за нормален европейски живот. Какво означава тогава промяна, която не може да се върне наобратно? Това е когато успеем заедно 6 милиона човека да си промениме мирогледа фундаментално по някой въпрос, който до този момент ни ограничава да действаме свободно. Че има русофили, има русофоби, каквито ще да има, фили, фоби, някакви, каквито ще да са. Но първо да мислят за България. Има път за нахлуване на руска дезинформация, чрез корупция, чрез историята да се използват. Те се възползват от исторически връзки. Прен исторически факт. През целия период, половин век на практика, на строителство на социализъм, който в крайна сметка стана зрял, във всички централно източно европейски страни имаше руска окупационна армия, с изключение на България. Тук нямаше нужда да има руски войски. Но ние сме единствените. Румъния нагоре, на запад, на където погледнем. Но тази наша изначална лоялност, тя е политически произвеждана с огромен идеологически ресурс. Пропагандата не е глупово нещо. Тя работи. Внезапно ни напусна мой изключителен приятел и другар Васко Начев. Така си тръгват добрите приятели, чието редици все повече уредяват. Внезапно. Много често вратите на централните медии бяха затворени за него. И той плати своята цена. Нерви, лишения, често се чувстваше и отблъснат. Но вярваше, че има дълг към хората и не очаква нищо в замяна. Това е моята дефиниция за чисто родолюбие. Не знае каква е вашата. Васко трябваше и можеше да бъде най-добрият министър на енергетиката в България.
гледате Алтернативата. Припомнихме си с документални кадри на кратко последните 3 години. Сега тук вече е Илиян Василев, продуцент на предаването. Здравей! Здравей, Калин! Първо аз трябва да ти благодаря като част от екипа за всичко, което правиш през всичките тези години. И да те питам в началото, аз малко тромава метафора може би сътворих, че сме нещо средно между бели лястовици и черни лебеди. Съгласен ли си? Ами със сигурност сме нещо странно, защото сме вероятно единственото предаване или едно от малкото предаване, които се финансират от зрители. Ние нямаме грантове, нямаме реклами. В този смисъл 100% сме нещо странно като птица. То беше въпроса, смисъл моята идея, че сме редки с нещата, които правим, но в същото време се опитваме да предупреждаваме за опасности, които виждаме преди другите, за развитие на процеси, които застрашават свободата, демокрацията и така нататък. Точно така е. То така и се роди предаването в той, на 29 март беше първото предаване с Милени и доктор Хичев. Той днеска, между другото, се чух с него. Точно тогава това беше целта. Беше време на COVID. Да, и хората бяха паникьосани. От щаба ни обещавах смърт. И в мейнстрим медиите те бяха забравили основната си функция, журналистите, между другото, че всъщност те трябва да бъдат при зрителя. Да му казват за всичко това, което може да му се случи, но да го обективизират, а не просто да изпълняват едно поръчение на правителството, че едва ли не, защото в първия кризисното реагиране на правителството с щаба, ако си спомнете тогава, първата му задача беше да внуши на хората, че ние контролираме ситуацията, т.е. да няма излишна критичност към начина, по който правителството реагира. И в този смисъл това си остана нашата перманентна мисия. Защото мейнстрим медиите, каквото да говорим, централните медии, говорим дали са сайтове, дали са... Те така или иначе се специализираха в правенето на журналистика, която обслужва. Нали, дали ще бъде през европрограми, които ще финансира, дали ще бъде през рекламни бюджети, вие виждате по рекламите на централните медии, те са или лекарства, или най-вече хазарт. Нали? И с това се издържат медиите. И когато тези медии се издържат, политиците не е то особено трудно, понеже те чрез регулаторите могат да контролират съответните среди, дали фармация или хазарт, и вече медиите престават да пърхат като но свобода. Но пък другия начин е още по-труден. Ти най-добре знаеш с дарения, с някакви вероятно доброволни помощи, без реклами, без обслужване на политически и икономически интереси. Калин, ти най-добре знаеш колко, как го правим предаването и знаеш, че ние не можем да си позволим лукса да направим нещо, което да е високо бюджетно. Ето сега в момента правим едни опити да направим едно предаване, което ще бъде много интересно. Наричаме го Дом на дебати или нещо като политически сблъсък на професионално дебатиране на точки, които, на гледни точки, които в медиите много често, дори и точки, които са непопулярни, те се излагат от гледна точка на партиен интерес, на някакъв личностен, корпоративен интерес, така нататък. А в дадения случай ние искаме нещо да направим по-интересно, с участието на млади хора, но трудно се получава. Еми да, дано да успеем, силно се надявам, защото все пак, макар и ниско бюджетни, останахме висококачествени, мога да кажа. В този смисъл със сигурност сме като лебеда. Да, разделихме се с част от екипа, сменихме телевизии, нали, и време на излъчване в някакъв смисъл студия, но се надявам да си оставаме същите верни на мисията и на призванието си. Така е, аз какво да ви кажа, ние тръгнахме с Милен си тръгна, Паско Начев също си тръгна, да искам на всички тях да им благодаря, защото бяха изключителни хора и те ще си останат с нас. Другите пък, момичета на Люба, те пък правят друго предаване, в смисъл, те са си останали да бъдат журналисти. Бойко Бочев пък, който с дигиталното ни студио, той беше един невероятно и остава много изключителен човек и аз му пожелавам на успехи и вероятно не е изключено и бъдеще да работим с него. Новото студио, всъщност това, което остана, е потребността от този тип журналистика, която ние правим. Ти
Ти в един от коментарите, които видяхме и в това монтирано видео от различни предания, каза, че Васко Начев, пък да го проци, се е чувствал отблъснат. Ние нямаме основания да се чувстваме така, нали? Ами, какво да ви кажа? Сега, ако тръгна да споделям с зрителите този целият процес на набиране на гости, канене на гости, които отказват, защото ние не сме високо рейтингово, пък не сме високо рейтингово, защото не сме централна медия, пък не сме централна медия, защото нямаме бюджети. Набирането на кандидатстването за грантове, които ние затова и се отказахме от доста време да кандидатстваме за грантове, защото някак си процесът е изключително бюрократизиран и много труден, последна сметка. И не много честен, трябва да... Ами аз не искам да говоря на тая тема, защото има много качествени журналисти, които получават грантове и вършат прекрасна работа. И в България това е единствения начин. Както се казва, винаги можеш да критикуваш грантовата журналистика, ако има алтернатива. А то няма алтернатива. И ние сме. Ние сме, но аз винаги казвам, че ние сме хората, които трябва да държат различието. В смисъл, в най-трудните времена, когато се казва, че една журналистика не може да има, ние пък се случваме. И не поставяме истината под съмнение, нали? Не само. Първо, вие много добре знаете, и Снежа, и ти, ние познаваме се от много години, сме приятели, Красен пък да не говорим, другите хора, които участват. Винаги е било принципа, всеки, който сяда на твоето място, той решава. Той избира темите, избира гостите. Потвърждавам го на 100%. Изобщо, и колкото пъти, не винаги дали се съгласявам, понякога дори се нервирам, но има принцип. Не можеш да казваш на журналиста какво да прави. Той седна ли на този стол, влезе ли в кадър, той е човекът. Има си свой морал, има си професионални стандарти, той трябва да ги спазва. И затова аз мисля, че ние ще имаме все повече и повече място на съвременния меден български ефир, защото виждате какво става. Битката на 2 април, която е много важна, тя няма да получи дефинитивно решение. Основната част от медиите, включително те, които формират общественото съзнание, нали, трябва да си признаем, че те не са балансирани. В смисъл, нашите гледни точки или на гледни точки на зрителите и на гостите, които ние имаме, те много рядко стигат. Черните списъци, те си стоят в тези централни. Колко за последния път, кога са те канили? Мен? Да. Не помня. Наистина не помня. А Калин е един от най-качествените журналисти в българския ефир. Сега няма. Благодаря как. За комплимента. Нали, не сме събрали да се хвалим. Не, аз не го правя от излишна суета. Просто признавам фактите. Защото, разбирате ли, всички имаме една мисия. Зрителя. Той да бъде информиран на време, качествено, за да формира информация. Т.е. да знае, за да може да си формира поведението спрямо променещите събития. И след 2 април ще има голяма нужда от нас, защото България тепърва навлиза в гъсти слоеве на различен по тип кризи, а основната криза е кризата за свободата на медиите и за богатството. Надявам се да продължим да бъдем част от решението, а не от проблема. Така завършва разговора ни с продуцента на предаването Алтернативата, Илиян Василев, председател на управителния на съвет на фондация Алтернативи и анализи. Продължаваме с следващите теми в предаването. За първи път в кампанията за тези избори на 2 април едно гражданско сдружение, БОЕЦ, участва в изборите със свой кандидат депутати, включени в листите на коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Те са трима, скулпторът Андрей Врабчев, когато ви представих миналата седмица, певецът Васил Гюров и, да го наречем, легионерът Иван Калчев Глиги. С последните двама ще разговаряме днес, дни преди изборите на 2 април. Преди това обаче няколко
няколко думи за каузите им, така както аз успях да ги обобщя от техни публични изявления до момента. Освен общата и за двамата, опазване на околната среда, разбира се. По всичко личи, че Иван Калчев е войнолюбец в кавички, ако използвам терминологията на президента Радев. Освен, че миналата пролет се присъедини към украинския чуждестранен легион, той настоява за реална военна помощ за Украина от резервите на българската армия, за импийчмент на президента, за отстраняване на главния прокурор Гешев и премахване на поста главен прокурор изобщо, за реформи в МВР, за зелена енергетика. Развитие на гражданското общество, опазване на българската природа и българската култура пък са приоритетите на Васил Гюров, от малък бунтар срещу системата. Оттам нататък предлагам да продължите вие. Здравейте, господин Гюров, господин Калчев. Здравейте. Как мина, почти свърши кампанията до момента, как я усещате, как я преживяхте? Аз специално мога да кажа, че аз от край време, може би това е вече, не може би, 6-7 година, откакто съм участвал в избори и не се чувствам в предизборна кампания, особено по време на предизборните кампании. По-скоро извън тях съм по-така, по-предизборно се усещам. Смисъл такъв, че не разграничавам кампанията от останалото време. И това е наред на кампания. Така. Да, и това е идеята на гражданското общество, за което така много говорят всички последно време, включително и партиите. Тоест, идеята е всеки по всяко време да участва активно с изисквания към системата и с въпроси и естествено с инициативи. Аз ви предлагам да се допълвате един друг, ако искате, да, дори да задавите си и взаимно въпроси, и с мене може да дебатирате, нали, съвсем свободен разговор. Идеята е да дадем на зрителите представата за двама алтернативни кандидати. Алтернативният смисъл, че вие сте членове на Зелено движение, но не сте в партийните елити, не сте ръководители на партиите, не сте били в изпълнителната власт, не сте били в парламента сега. Правите го заради каузите си, най-вероятно. Да, аз даже не съм и член на Зелено движение, но Зелено движение винаги са подкрепили моята кандидатура. Та... Аз също до сега няколко пъти вече бях кандидат от Зелено движение. Дали граждански или партиен, за мен не би трябвало да има разделение. Относно кампанията, пета поредна кампания, всичко вече е казано. За пореден път няма нужда да се шуми излишно. А защо да няма нужда да се шуми излишно? Смисъл да се научи ли пък? Не, имам предвид, че каузите са едни и същи в кампания и без кампания. По-важно наистина какво се случва след кампанията, какво ще направят нашите избраници в следващия парламент. Дали ще имаме следващи избори парламентарни още тази година? Дали, ако имаме следващи, дали и те ще са последни от тази изборен цикъл и дали ще донесат някакво разрешение на парламентарната криза? Ами как твърде отговаряш ти на тия въпрос? Твърде е възможно не. Как отговаряш ти самия? Твърде е възможно не. И когато изборите са станали вече ежедневие, то очевидно те не могат да са цел. Трябва някакви други цели да си поставяме като общество. Да, те са средство по принцип, едни избори за постигане трябва на цели да са, и за осъществяване да на кауза. И напоследък, преди да започнем предаването си, мислех за един текст, който аз писах докато бях миналата година в Украина, че обществата, които не си поставят ценностите като цел, а си поставят стойностите като цел. Те, обществата, които избират, да речем, кашкавала, олиото, бензина, хляба пред справедливостта и свободата, накрая губят и едното и другото. Така че може би е време като общество да си поставим някакви дългосрочни цели. Напоследък политиката, може би не само в България, си поставя все по-краткосрочни краткосрочни цели, краткосрочна визия, краткосрочни проблеми за решаване. Ежедневни, бих казал. Тривиални. Показваме те в действие. Материални. Една от акциите срещу войната в Украина, което е повод и двамата да ви попитам, защо я няма Русия и защо я няма
Украина като жертва на агресия в тази кампания, поне не е отчетлива. И то дори в коалицията, на която вие сте кандидат депутат. Ами това, като си говорихме преди малко за това, че кампаниите са си приличат всичките до сега, аз не бих се съгласил, защото бидейки алтернативни представители тук, не сме на едно мнение. Смисъл такъв, че всяка една кампания от тези пет, колкото и на често да са, си има своите така, своите типични случки около нея. Нали, предишните се говореше за газа предимно, сега повече се говори за инфлацията. Едните твърдят, че инфлацията е основният проблем, другите твърдят друго. Украина и Русия, тия два полюса, по-скоро не се коментират, защото аз бих казал, че нашите политици леко се страхуват от прекалената обич на българския народ, може би към Русия, но ние бяхме на този последния протест, който беше пред президентството пак в защита на Украина, и аз мога да кажа моето мнение какво е, че така повечето хора, разбира се, симпатизират на жертвата в случая, нападнатата страна, но в много от случаите не смеят да вземат позиция поради криво разбрана дипломатичност, може би някакви други... Много криво разбрана, бих казал. Колко според вас са русофилите в България наистина? И колко би загубила една партия, ако вземе категорична позиция обратна на техните виждания, за да се пази толкова старателно от поставяне на темата по директен начин? Аз по-скоро бих казал, че русофилите са повече в пропагандната машина. Много внимателно слушах преди малко това, което си говорихте с господин Василев. Наистина пропагандата е много силна. Те имат огромен ресурс и там нещата са представени по-иначе, отколкото са. Всъщност България в дълбоката си всъщност е проевропейски настроена от край време. Вече поне 30 години имаме така... В толкова дълбоката си всъщност, да. Че никой не стига до тая дълбочина. Не, дълбоката си всъщност имам предвид народа, обикновените хора. Друг е въпрос, че по върховете много често имаме такива представители, не ги наричаме директно агенти, но резиденти на чужди интереси. Не резиденти, само на руски. Президенти. Да, и така, това е основното. Изобщо не трябва да използваме тази дума. Коя? Русофилия и русофобия. Това да уважаваш руската култура, да руското изкуство, някакви постижения други в науката, да кажем, няма нищо общо с това дали защитаваш диктаторския режим на Путин. Аз съм учил съм по висшето си образование по руски учебници, слушал съм руска музика, чета руски автори, както казах, войници в Украина чух. Вижте, литературата и балета не са виновни за войната. За войната е виновен Путин. Тук дали някой възприема Русия като и руската култура, руския дух, славянската душа като нещо позитивно, няма нищо общо с това дали се прекланя пред някой диктатор. Ако той се прекланя пред диктатор, ако той поставя интересите на чужда държава пред българските интереси, това е просто национално предателство. Ами българските русофили, все пак използвам този термин, защото е много наложил се в масовото съзнание, обичат руските пари, а не руската култура. И то бързите и лесни пари, които идват през корупционни сделки и които всъщност ние им плащаме, защото корупционният бизнес, който идва през Русия, практически е през големи инфраструктурни проекти, в които България участва, и всъщност тя плаща, и голяма част от тези пари, наречени откат на руски, се връщат при българските, така да ги наречем, партньори на руските олигарси най-често. И това е факт и в много хора, които семейно, примерно исторически са били по време на комунизма по-добре, жалеят за тези времена, когато са имали власт, някакви ресурси, някакви повече пари, повече възможности. Има и виждам поне в социалните мрежи хора, които се възприемат като някакъв вид джедаи, че те едва ли не трябва да възстановят баланса на геополитическите сили, тъй като естествено, щатите са световен лидер, те трябва да възстановят баланса на силата на геополитическо ниво и по някакъв такъв... Кои са те в кампанията? Можеш да ги назовеш поименно?
директно, не виждам причина. Не, не, говоря за троловете в социалните мрежи на ниско ниво. Включително и редови, не, да не ги наричам избиратели, но обикновени хора, аз наистина и аз разговарям с най-различни хора и мога да кажа, че определено има хора, които така с демократично мислене, които застават на страната на Русия, но на страната на Русия в смисъл пак на диктатурата и на авторитарността. Тоест, не на културата, нали? На Путин, да, и на неговите действия в Украина. И аз всичките тия неща си ги обяснявам пак с пропагандата. Хората, когато се поговори по-дълго с един човек и, му кажеш, например, ето да, имаме два модела, само че аз избирам Украина, не защото украинците са ми по-симпатични от руснаците като народ, а защото на едното место има демокрация и тя се асоциира с европейския цивилизован модел, а на другото место има един, който си унищожава опонентите. Чуват аргументи? Абсолютно чуват хора, които са които аз си го обяснявам, затова за мен един от най-големите проблеми на нашето съвремие, не общество, ми съвремие, е точно пропагандата, която става все по-силна. Това, което си говорихте за обществените телевизии, особено, там е най-големият проблем. Обществената телевизия трябва да има баланс на интересите. Общественото радио и отстъпва да... Едни обществени да кажа, интереси, които да съблюдават. Точно така, там нещата са скандални. И това е едно от нещата, които трябва, според мен, са по-важни от проблема с съдебната реформа и с проблема в прокуратурата. Осъзнава ли се това от от лидерите на формациите, които членуват в коалицията, която представлявате. Това, за което говорим точно. Пропагандата, русофилските настроения, които обаче могат да бъдат... Със сигурност се осъзнава. Друг е въпрос е колко приоритети им се отдават, защото аз си мисля, че не е достатъчно. Това е моето мнение. Тоест, нормално е всеки един лидер най-малкото да ги усеща тия процеси. Друг е въпрос е как реагира на тях и тук пак се връщаме към идеята за гражданско представителство не само в листите, а изобщо в управлението на страната, което е за мен модела, по който може да се дава и да се светкат жълти лампи на политиците и на партиите. Да, казвате недостатъчно. Аз четох така краткият вариант на програмата на демократична, на продължаване промяна демократична България. Там са отпаднали някои от точките, които бяха в предизборната платформа само на демократична България от миналите кампании, особено тази за депутинизацията, за лустрацията, за декомунизацията. Това пак е изтикано на заден път. Пак ли от грижа за да не се загуби някой глас? Най-вероятно да. Аз това, което виждам, че лидерите на партиите след известено време в опит в голямата политика някак се умекват и стават по-конформисти, по-компромисни, не само за да не... но тогава пък губят твърдите ядра. Ако се опитваш да хванеш повече от периферията и чрез това, че си компромисен, че не казваш, че не вземаш твърди позиции, в случая, примерно за Украина, в случая за президента, в случая за Гешев, накрая губиш твърдото ядро. Обаче това е много важно, когато кажеш и кратък коментар от двамата. В опита да се запази твърдото ядро, на практика практически всички партии, не само от коалицията, която вие представлявате, избягват конфронтационните казуси от една страна, но от друга страна, дори умишлено, особено партии като БСП, като ДПС, като ГЕРБ, разбира се, умишлено искат да отвратят максимално много хора от гласуването, за да могат да разчитат на твърдите си ядра, защото те ги знаят буквално поименно и много лесно могат да се манипулират резултатите и това би им осигурило един по-висок резултат, към който ГЕРБ, както се казва, на живот и смърт се опитва да бъде първи в тая кампания. Това винаги е било средство. Отвращаването на обикновения човек от политиката, от политическото говорене, от партийното участие е в плюс на тези, за които политиката е баница, делена на... И ми ето пазането на твърдото ядро има обратен ефект, включително за тези, които не искат да отблъснат. Там твърдото ядро е ясно, че е за келепиране зад някакви ценности. То това е един от проблемите от край време всъщност и това, за съжаление, го показват последните анализи, че все по-малко стават гласуващите.
нали, вече минахме 40% на последните избори, бяхме около 39 някъде. Аз сега очаквам с интерес да видя, пак ще завърта към пропагандата и към обществената телевизия, очаквам с интерес да видя на тези избори, след приемането на хартиената бюлетина, колко ще се дигне избирателната активност, защото Михаил Константинов, професор, много такъв мастит, ни обяснява, от сутрин до вечер го гледах тук сега по изборите, преди да почне избора. Не си го причинявам, признавам. Не, аз си ги причинявам тия неща, защото трябва да се знае какво се пуска. БНТ специално е телевизия, от която се информира една огромна част от България, да, така. В малките населени места, и там е най-големият проблем с манипулацията и с пропагандата. Михаил Константинов обясняваше как сега с хартията ще ли да се дигнат между 300 и 600 хиляди избирателната активност. И аз искам да видя, ако не са 2009, т.е. 2 милиона и 900 или 3 милиона близко гласуващите, той така обеща, какво ще стане на следващите избори, какво ще стане евентуално с този закон, ще върнат ли хартиената бюлетина и ще спре ли най-накрая този човек да гостува всеки ден по телевизията и с много такива други, да той ги кажа, той няма да спре да го канят, а те, да, ще го канят, докато изпълнява. Въпросът е това, след като един човек доказано се е провалил, не само в прогнози, анализи и в какво ли не, не мога да разбера каква е причината да бъде канен. И затова... Харесвате ли си тази снимка? Да, това е хубава снимка. Това е от най-бунтарските времена, нали? На синьото кафе 86-та година, докато го имаше още синьото кафе. Сега Милена. Там е на метростанция. Да, там се събирахме. Малко за култура ще поговорим, обаче да довършим с политиката. Друго, което искам да ви помоля да коментирате. Не мислите ли, че тази кампания, освен че е фокусирана върху твърдите ядра, нека си се прави с посредници? Тоест, дори за инфлацията, ако трябва да вземем един пример, говори служебната финансова министърка колко ни е лошо финансовото състояние. За това, че не трябва да слагаме, да даваме оръжие на Украина, говори служебния министър на отбраната. За някакви други важни неща, за еврото говори някой трети, но не лидерите, не тези, които да наречем, ще взимат решения. Да го наречем подизпълнители. Да. Защо те се научиха на подизпълнители? Колкото повече подизпълнители, толкова по-лесно се замитат следите. Ако нещо стане след време, той ще каже: аз не съм ги казал, тя неща казала е госпожа. Осъзнава ли се това в коалицията Продължаваме промяната, Демократична България? Няма правилен отговор. Ако говорят само лидерите, пък тогава въпрос ще е защо само лидерите говорят по всяка тема. А не, по време на кампания, това, което кажат, каза на дума хвърлен камък. Аз нямах предвид това, че Демократична България, защото там и в Продължаваме промяната включително, там участват доста много хора, които изразяват мнение, даже смея да твърда, че то много пъти може да се различава. Тоест, това е принципа на демократичните формации, т.е. едни хора говорят от своя гледна точка, не това, което им е заръчал лидера или партийното ръководство. От тази гледна точка казвам, че това е типично с подизпълнителите. Ние виждаме господин Борисов, той не се появява никъде. Ще му излезе ли сметката по този начин? Едни хора говорят от негово име непрекъснато. Ще му излезе ли сметката? На Борисов ли? Да. Нямам идея. Друго си мислях за коалицията. Ние в крайна сметка сме доста шарени и доста различни. По доста теми имаме различни мнения и това е нормално. Това означава, че сме истински и автентични. За разлика от партиите, където иерархично е спуснато едно и също да се говори навсякъде. Това не пречи ли на кампанията? Това може да пречи... Ако се борихме за онези гласове, които са на ДПС и на ГЕРБ, но в случая, когато се борим за интелигентните, разбиращи, интересуващи се, непромити хора, мисля, че е плюс. Аз не знам какво пречи на кампанията, но не знам и кой как разбира кампанията, защото за мен е при положение, че има една част от обществото, може би 50%, която не участва в изборите. Всяка една кампания, каквато и да е тя от към спечелени проценти, е абсолютно загубена при положение, че са участвали толкова малко хора. Значи, на кампанията, според мен, само да довърши, извинявам се, пречи точно това, че няма ясни цели, че няма най-важното, което хората искат да видят. Искат да видят независимост. Искат да видят и независими депутати в парламента, на които не им се казва отгоре направете това сега, направете. Които не говорят в един глас, а изразяват
своята воля, която респективно е волята на техните избиратели, а не волята на партийния лидер или на партийната централа. Затова се борим за преференции. Аз не се съмнявам, че вие двамата бихте били такъв тип депутати, но да си говорим честно, и двамата сте на практически неизбираеми места в листите. Да, но преференциите за нас показват настроенията на избирателя. Ти се опита и предишните избори, по твое желание беше в последните места да. В пак същата листа, нали, на Демократична България. Задоволи ли те личното предпочитание, което ти оказах хората? Събрали така личния си рейтинг? Дигнали? Аз съм доволен, да. Много по-малко от това щеше да е плашещо, много от това щеше да е изненадващо. Добре, сега по отношение на културата, нека се пък няколко думи да кажем, защото тя е приоритет на господин Гюров. Какво трябва да се промени в отношението и култура в най-общия смисъл на думата, не само правене на филми, писане на песни, и по-скоро начина, по който възпитаваме и по който се опитваме да съградиме тези граждани, които са тухлите на гражданското общество? Едно от най-важните неща, които трябва да се направят според мен, и не само в културата, и в други сфери, но в културата мога да твърда със сигурност. Аз от 2005-2006 така съм щогода активен с дейностите в различни организации, предимно свързани с музика, но имам поглед какво се случваше и в Министерство на културата, различните програми, които са писани през годините. И мога да кажа едно със сигурност. Хората, които се занимават с изкуство и с култура в България, трябва да хванат нещата първо в свои ръце, да не очакват някой друг да им пише програмите, стратегиите и да се грижи за това, или камо ли, не дай си Боже, грантовете да им осигурява. Нали? И това, което съм забелязал в последно време и което трябва да се оптимизира, да го кажем, е точно това. Все повече хора се намират, които се грижат за българската култура, които пишат стратегии, които ходят по симпозиуми, които организират най-различни асоциации, които се грижат, проучват, правят мапинг на някакви неща, само и само в името на дейците, които, нали, седат, независимо дали се занимават актьори, музиканти. А редовия музикант, актьор и художник и така нататък, той все по-малко място има в бюджетите, защо не си го извоювал, в бюджетите на тия министерства, да, в стратегиите и във всичко. И това, точно за това казах, че той би могъл да си го извоюва, като влезне и бъде по-активен. Като влезне на една комисия по култура и на всичките ти организации, които се строили там и говорят какво трябва да стане в името на негови интерес, да отиде той и да каже той какво иска да се случи. Да отидат 20 режисьора, когато се говори за закона за киното, а не петима такива нечетоводители, администратори, които да кажат по-добре от режисьорите. Следил съм работата на парламентарни комисии, това, което казвате, за сега мечта. Просто практически не се случва. Много по-организирани са гилдийните организации от сорта на синдикати, на професионални сдружения. Така, и тъй като те обаче, за съжаление, не си вършат работата, защото в тях още е просмукано това соц, така, мислене, не, ами тая соц иерархия, че вътре всичките, да не си даваме, нали, никакви илюзии, че във всичките ти организации гилдини, там по партийна линия в момента също много хора са назначени. Не е ли тежък соц навсякъде в България все още, господа? Това е проблема всъщност, че тежък соц и ние се опитваме, както едно време сме се опитвали, по някакъв начин да противостоим на това. Не само това. Култура всъщност е не само това, което се занимава Министерството на културата и разните изкуства, но култура в едно общество са и отношенията между хората и начина, по който изграждаме организации. Факт е, че ние българите не успяваме да градим здрави организации, не сме кооперативни и заради това не успяваме да изградим и силни гилдийни организации. Това трябва да го отчитаме и като правим някакви политически планове. Очевидно е, че не се справяме с това. Не успяваме, значи, да изградим политическото проявление на неумението, извинявай, да, само политическото проявление на неумението да се правят организации се нарича неумение да се самоуправляваш. И ние затова сме в 5 избори за 2 години в една парламентна политическа криза, колкото и отвън, нали, Русия да се опитва да разръчква, нали, нещата, колкото и Борисов да е на принципа, ако не съм аз, няма да е никой.
В края на краищата най-малка част от вината си е наша. Естествено, сами сме си докарали сегашното положение. Не са ни виновни нито марсианците, нито великите сили по някакъв начин. Това трябва да го отчитаме какви, това какви сме и какво можем за това, какви цели можем да си поставим. И съответно какви средства намираме, за да ги изпълняваме. Преди да ви задам последния въпрос, който ще се опитам да общим така вашите очаквания и за изхода от изборите. Защо приехте номинацията на Боец и това ли е най-активната гражданска организация, която нали, все пак има и така, желанието и осъществената чрез вас възможност да помага и в правенето на реалната политика? Само искам да кажа, ваш ли е този избор личен? Вие ли пожелахте? Те ли ви номинираха, как партиите ви приеха? Интересно е това да... Взаимно се харесваме. От протестите през последните 3 години? Естествено, да. Боец е единствената непартийна силна политическа организация. Може би последната останала. Да. И вие сте най-ли бойци? И ние сме бойци. Аз не бих казал за други подобни организации, защото не познавам всичките, но мога да кажа, че в случая Боец ми се обадиха на мен и аз приех, тъй като изповядвам това мислене, че трябва гражданските, не само кандидатури, когато става въпрос за избори, изобщо гражданското участие в политиката да бъде доста по-изведено на преден план. И от тази гледна точка приех. Убеден съм, че това е само една малка стъпка към развитието на гражданското общество и се надявам, че партиите все повече, не само нашата, партиите в нашата коалиция, ами и другите, които участват в избори, ще осъзнават нуждата от това да се демократизират и да осъзнаят, че през този, това е начина, по който може да има някакво съглашение, защото днеска ги слуша, говореха си пак за червени линии, що не можело, ма защо не сме искали с ГЕРБ, ма няма как да искаме с хора, които са, които са направили толкова порази, т.е. аз нямам против редовите избиратели на ГЕРБ, нямам против повечето, може би, в структурите им. Обаче има и ни хора, които трябва да си отидат, за да се пребориме с тази корупция, да се пребориме с този бич. Бойко Борисов, да. И докато тези Томислав хора не си отидат, да, ние докато не си отидат, тия хора, как да се прегърнем? Цялото ръководство на ГЕРБ вече, не само Борисов, а цялото ръководство на ГЕРБ. Не знам дали цялото ръководство, но поне тези, които се разграничат от това, от тая корупция, от тая унищожителна така заграбване на обществени поръчки, на еврофондове. Те се от всичко, Сингиров. Няма изобщо да се притеснат, да се разграничат. Искам да кажа това. Ние, поне аз така мисля, че хората, които искат някаква алтернатива и някаква промяна, не са против от дадени партии, са против отделни модели и отделни личности. Както говорим преди малко за Русия, за диктатурата на Путин и така, това е истината. Да. Въпросът, който искам да ви задам е опита за обобщение. Миналата неделя Христо Иванов каза, че е възможно да се направи първо конституционно мнозинство, което да промени конституцията и да така премахне длъжността главен прокурор и след това това мнозинство да подкрепи едно правителство без епитети, без да е ясно какво точно, нали, евентуално ще бъде. Как ви се звучи този сценарий? Оптимистичен. Реалистичен. Ще видим. Аз вече, да, не се наявам нищо да коментирам, защото до сега се наслушах на различни варианти и видях, че колкото и да кой, каквото и да прогнозира, нещата са малко божа работа. Тоест, всеки ние предполагаме, но Господ разполага, смисъл, че едно е намерението. Избирателите гласуват. Да, те гласуват. По-важно е да гласуват повече, както си говорихме, твърдите ядра, обаче не е хубаво да определят политики. Защото в началото казахте, че това няма са последните избори, че това не е края и решението. Точно на... така. Това е ясно. И то не е заради това, че няма да са последните, дали ще има есента или пролета или когато иде. Тази битка няма да спре никога. Аз съм далече от мисълта, че има кристално чисти партии или коалиции. Тоест битката на това да изискваме, да участваме по-активно в тия процеси и да изискваме непрекъснато от политиците, независимо дали са лидери на нашите партии и коалиции или някои други,
да им държиме сметка. Това е начинът, по който може да се движи обществото. Да, но трябва да се държи сметка и да сте вътре в парламента, и да сте вън от него. И този процес е много дълъг. Той не свършва нито с тези избори, нито с следващите. Да, да, заключителни думи, послания, както ви казват на лидерите в националните телевизии. Кажете си посланията накрая на нашия разговор. Трябва ни цел като общество и това трябва да са ценностите, а не стойностите. Чудесно. Вие, господин Гиров? Аз се сещам за един цитат от един филм, който скоро употребях. Открийте онези, които не са се предали, те са бъдещето. Всеки човек може да открие такъв. Има достатъчно и в листите на кандидатите, 5000 човека. Ако не, могат да се кандидатират самите хора. Стига да искат да променят нещо. Благодаря. Това беше разговора ми с двамата кандидати от гражданската квота, извинявам се, не я обичам тая дума, на Сдружение Боец в листите на коалиция Продължаваме промяната Демократична България в трите софийски района. Васил Гюров и Иван Калчев Глиги. Продължаваме с последния коментар в днешното предаване. Говорил съм ви и друг път на подобна тема, но сега ще я персонализирам. Жегата е задъгала. Като стар номенклатурчик, главният прокурор я усеща с кожата си и прилага всички номенклатурни хватки, за да я избегне. Скоро ще видим дали ще успее. От оставането на Гешев на поста му и изобщо от съществуването на този пост зависи бъдещето на България. Има ли главен прокурор, няма да има правителство и обратното. Подобна прогноза може да изненада само този, който няма представа нито от историята и същността на институцията Главна прокуратура, нито от личностите, които са заемали поста през годините. Само ако сляпо вярваш на хора с красиви шапки на главите, може да се изненадаш както от политизирания избор на главен прокурор през 2019, така и от политическите му действия след това. Този избор винаги е бил политически, а избраните винаги са били политици. Ако случайно не са били, задължително са станали. Не защото са непременно лоши, просто така са нарисувани. Главният прокурор на републиката е част от номенклатурата. Говорил съм на тази тема, сега продължавам в този конкретен аспект. От главната номенклатура. Родените след комунизма може и да не знаят тази дума, затова ще им я преведа. Номенклатура е онзи виш партийно държавен апарат, който упражняваше властта в комунистическите и продължава да го прави в посткомунистическите страни. Благодарение на неограничения си властови ресурс, апаратчиците контролираха и манипулираха всички процеси в политиката и обществото. Правят го и сега. Всъщност, посткомунистическия главен прокурор е по-овластен от комунистическия. Комунистическия назначаваше, уволняваше и ръководеше работата на всички прокурори и следователи, имаше право на законодателна инициатива, съвещателен глас в президиума на Народното събрание и в Министерския съвет, но се назначаваше от Народното събрание за 5-годишен срок и се отчиташе пред него. От 1991, откакто беше приета новата конституция, главният прокурор се назначава от президента по предложение на Висшия съдебен съвет. Мандатът му е не 5, а 7 години. Не носи отговорност за действията си, освен ако не извърши тежко криминално престъпление. Впрочем, Никола Филчев, биш главен прокурор и съветник на сегашния главен прокурор, доказа, че главният прокурор не носи отговорност и тогава. Иван Гешев е по-могъщ от Васил Мръчков, последния комунистически главен прокурор. Той беше прокурор и по време на възродителния процес. За разлика от Мръчков, Гешев контролира номенклатурата. Някой трябваше да го прави след разпускането на Държавна сигурност. За целта отделът за мокри поръчки на Държавна сигурност бе заменен от мутрите. Политбюро от прокуратурата, генералния секретар на ЦК на БКП, от главния прокурор на РБ. Ако продължим с аналогиите, Гешев ще си отиде като Живков, предаден от своите и по същата причина, защото им пречи. Вместо да им вдъхва спокойствие и увереност, той непрекъснато им създава напрежение и тревожност. Естествено, няма да си отиде сам. Вече обаче няма кой да го чака да му свърши мандат. Парламентът ще промени конституцията и ще му свърши длъжността. Няма главен прокурор, няма проблем.
Сега това ни се струва невъзможно, но както казва Шерлок Холмс, след като всички други версии са отхвърлени, тази, която остава, е вярната. Теоретичната конструкция на Венецианската комисия върховен съдя да разследва главния прокурор може и да работи в Венеция, но няма никакъв шанс в София. Оказва се, че няма нито кой, нито как да контролира контролера. Тогава по-добре без контролер. И това най-после се видя и в Брюксел, и в Вашингтон, надявам се и в София. Така според мен трябва да разбираме анонса на Христо Иванов от неделя, че следващото народно събрание може да започне с съставяне на конституционно мнозинство, в което да се включат ГЕРБ, СДС и ДПС и след това да се намери подкрепа за редовно правителство. Ако някой иска да отпуши политическата система, трябва да извади главния прокурор от нея. След това да отлее утайката от бутилката и чак тогава да разлее справедливост по чашите. Политическата класа дълго зря за тази последователност и тепърва трябва да доказва, че наистина озрява. До сега, като чуеха за промяна на конституцията, политиците реагираха като бик на червено. Защото никой не знае, ако едни промени започнат, докъде ще свършат. В Конституцията има твърде много неща, които са излишни, за сметка на това пък няма други, които са нужни. Има главен прокурор и служебни правителства, има и вице-президент на президента при индиректен избор, но няма реална финансова самостоятелност на общините. Няма второ ниво на местното самоуправление с избор на областни управители и областни съвети. Няма втора камара на парламент. И няма тези неща само на първо четене. Задълбочим ли се, ще трябва да пишем цялата конституция отново. Тя всъщност трудно може да бъде ремонтирана. Но нека бъдем реалисти. Особено като имаме предвид, че това ще са същите хора, които четири поредни парламента не успяха да съставят правителство. Мнозинство, което би подкрепило премахването на длъжността главен прокурор, обаче могат и да съставят. Това мнозинство известно време може да кърпи правителство. Не коалиционно, но не и служебно. Не реформаторско, но не и ретроградно. Не с пълен мандат, но не и за един сезон. Какво ще е следващото правителство? Много зависи от това дали ще бъде взета главата на Гешев и колко скъпо ще продаде кожата си Борисов. Извинявайте за кръвожадните метафори. Не е лошо дни преди поредните пети парламентарни избори за две години да си спомним, че преди три години, когато започна и нашето предаване, излязохме на площадите заради две неща. Напомнянето е двойно по-нужно за партиите, които ни дадоха тези обещания, но все още не са ги изпълнили. Тези две неща имаха своите имена – Бойко Борисов и Иван Гешев. Накратко, промяната на Конституцията е елегантен изход от политическата криза, който едновременно може да съхрани все по-затихващата енергия за промяна и в същото време да задоволи претенциите на политическата класа за мисия, адекватна на нейния опит и размах. Всъщност и обществото за 33 години разви пристрастеност към големи дизайни и проекти. Какъв по-голям проект от поправката, а дай Боже и от изработването на нова българска конституция и разбира се съставянето на редовно правителство след 2 април. Помислете върху това. Така завършва днешното издание на Алтернативата. Благодаря ви за подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Знаете, че предаването се излъчва благодарение на вашите дарения. Разбрахте колко трудно е все пак да оцеляваме през тези три години, но се надявам да успеем да оцелеем и още толкова поне. Гледайте ни и подкрепяйте ни на страницата на Алтернативата във Facebook, канала ни в YouTube Алтернативата БГ, както и по ETV тази вечер от 20 часа и по телевизията Стара Загора утре от 17 часа. Лека вечер и до следващата сряда.